Няма реакция, бе, докторе. Често се случва така, пациенти идват и ми питат: докторе, защо? Докторе, защо няма реакция? Абе, я? Ще живне. Има възможности. Трябва да прави нещо. Не горите, бе! Това е моя работа. Това шишенце, бе, какво ти мирише? Ракия му Може ли да. аз да го пробвам това? А, не, ще вземеш да го изпиеш. Ще ми трябва. Чайте го. Оправи ли се вече? Ми като го гледам, жива е сега. Нещо става там. Още 20 секунди сигурно и ще... Дидо, имаме нещо контактче там. Другия път ще знае да не гълта лекарство без да чете опътването. Друсат ли само малко? Дай, отваря го, че те викат. Това е приоритет само на лекарите. Опа. Се оправи ли? Не се притеснявай. Ще живееш още известно време. Вие все пак знаете, че нашия девиз е да не оставим нито един пациент да умре без лекарска помощ.